Началото на ноември посреща туристите в планините с заледени пътеки и първи сняг. От планинските спасителни служби в Югозападна България вече правят първите подготовки за зимния сезон. Последни приготовления на машините за зимата. Преглеждаме пътеките, района се поддържа. Водим наблюдение на потока туристи. Предстои зимния сезон, деня стана доста по-къс. Когато някой тръгне, трябва да предвиди, че скоро ще се стъмни. Би трябвало задължително всеки турист да си носи осветително тяло. Температурите в планините вече падат рязко. Шапка, ръкавици, примуси или газови котлони за приготвяне на топли напитки са важни да присъстват в раницата на туристите, съветва Георги Ботев, който е планински спасител от години. Практиката му показва, че туристите в повечето случаи тръгват на походи неподготвени. Основното е подценяване точно на това, на късия ден, и основните грешки при туристи – липса на осветителни тела и неизползване на навигация. Разчитат на туристите на карта, но нямат компас, не могат да боравят с тях, не могат да се локализират къде се намират, за да работят с тази карта. В същото време много туристите имат смартфони, но не знаят да работят с навигацията в смартфоните, не могат да си свалят дори координатите, на които се намират. Семейството на Велислава Христева прави походи в планината редовно. Категорични са, че безопасността изисква навременна и точна информация и дисциплина. На това Велислава е научила и децата си. Как отивам в планината с зареден телефон, много вода, топли дрехи, задължително дъждобрани, обувки за туризъм. Това съм учена. И нещо захарно, защото ако свърши храната, трябва да имаш малко захар за енергия, за да оцелееш, ако се случи нещо екстремно. Трябва да имам подходящи обувки, да имам много топло да ми е, защото аз обичам много да е топло. Обичам също, трябва да имам много храна, нещо сладко, само когато е тъмно в енергия. С цел по-добра координация с туристите в планината, планинските спасителни служби в Югозападния регион вече са монтирали радиотелефон на Рибните езера в Пирин. До седмица ще има и на хижа Иван Вазов.